Как го е той? 15 години му е търпял, да може да му търпял. Ей, тази нота, каква беше? Вътре е празно, обаче с точка. Не знам, трябва Една и половина ли? Трябва да видя. Е, така дето е. Вътре е празно с точка. Да, с точка. Едно и половина. Да, с точка и на... Ама е в осмина. Да. Значи... Как трябва да е? На... След точката свириш осмина само. Значи... Така ли?